съм Пламен Колев и принципно мислех да не снимам от това оцеляване, но ако видите какво съм намерил, никога не бях намерил подобно нещо. Точно и аз не го знам какво е. Насред някакъв джунгъл ме пусна и не го знам какво е това. Някаква крепост. И ако видите какво намерих долу, сега ще ви покажа. Аз навсякъде слагах торчове. Погледнете. Ако сте намирали подобно нещо, кажете, защото аз не бях. Тук беше пълно с стрели. Има нацепиха навсякъде. И тук някакъв редстоун. Въобще не знам какво е. И тук и като отивам към честа и тук тя, ако знаете как ме изпраха. Фак! Чупил го. Ето това ще го оставя. И принципно това е. Яко е. Кажете ми наистина, ако сте намирали такова нещо, защото не бях аз. Признавам си. И то всъщност някакво спознавам. И вижте още нещо, което открих. Някакви ръчки. И като натисна е това и чувам пистани. Се отварят. Се отваря нещо, не мога да разбера къде са тези пистани. Но искам да науча. Ама не мога да разбера къде са тези пистани. Тук ли има нещо? Чуват се наистина някъде пистани. И мисля да почна да копам и да разбера къде. What the fuck is this? Това под вода ли е, бе? Трябва да изчупя тия работи. What the fuck? В предния чест имаше едно голд и зомбишка плът. Тук има видях такива работи. What the fuck? Какво прави? Това какво трябва да прави, бе? На Survival не бях виждал подобно нещо. Не се бъзгам. Това е много странно и мисля да тук да живея. Tu е някакъв капан. То затова имаш тук дупка. И изведнъж падаш след това подземие. И вижте, това се скрива. Така е, вижте сега като е разкрито. Так и това... Оп! И падаш тук. В това подземие. И няма извъни. Разбрал го вече. Сега да си ги поставя тия работите. Да не го разрушавам това. И тук имаш каблстоун. Вижте, дори не се бях развил. Съвсем случайно е така. Разглеждам си, отдавна ли бях джунгъл. И викам, то яко ще е, дай да поразгледам. Пък то вижте какво става. What? Че ги махам. Дразнят ма. Виж ли го взел го? Той да седи там. Или пак не е много хитро измислен. Няма смисъл да махам. Даже не ще го върна тук. Якичко е. Много хитро измислен. What? Той не трябва да е тук. Е тук. Е така.
той. Две пазинки. Бият се са тия зомбита, какво става вънка, бе? Направо се избиха. Става ден. Това е доста яко оцеляване. What? Само мисля, че не го бях направил. Не. Това е едно дървото, което имам да се закръгли. И аз дори не помня откъде влезнах. Мисля, да, от тук влезнах. Не е тук. От тук, значи, влезнах. Абе, не знам откъде влезнах, ама се радвам, че влезнах. What creeper. Сега ще го изнасля. Значи ма курво. Бум! Да, кръвиш. Мри, бе. Гърмиш! То всъщност по-хубаво да гръмне във вода. Мамка ти мръсна! Аз стига, бе! Няма пък ще го намеря на креатив. Нали си във вода, бе? Майната ти! Ще се намеря пък. Не насам. Не. Нататък е. Шит и насам не е. Натам. Да фак сега, ако не го намеря, не знам. Не бях отишъл много дали. Ако не бях го намерил. Не знам. Просто... Сега къде гръмна тос? Къде беше гръмнал сега? Тук е те. Да я събера работите. Добре, че бях наблизо. Мангалта. Просто... То не ми е толкова за нещата, защото не са толкова ценни, ама. Това те да ми... да си загубя това яко място. Тук... Тук какво е? Аз мисля за като... някакъв крафтинг. Добре, махам тук и се изпускам пак на сървайвъл. Мислех, че като е във вода ни гърмят Мисъл гърмят, ама не дават поражения. Ма вижте колко яко е направената къщичка. Не бях намерил такива. Мамичката му е. Да, и кабелстон нямам сега. Ще го върна само за това. За тук. Да. Сега само направих този клип, за да го покажа. Не да се развиваме нещо такова. Защото според мен е впечатляващо. Не знам за вас дали е. Или дали сте намерили нещо подобно. Но за мен е впечатляващо. Пак казвам. Пак цял на дупка си трябва да е там. Много яко. И добре, айде, чао.